Хора, днес сме с един приятел и после ще дойде един друг и ще ходим малко из Търново да караме. Ай, виждаме се. Построихме един малък скок и сега ще видите как го скачаме. Моле! Браво! Малко го поскачахме и сега ще отиваме към Пълнотрак Велико Търново и да. Хора, сега са и това момче, отиваме на Света гора и ще ви снимам. Другото момче си тръгна, защото е на тренировка по катерене. И утре ще на ден 2, пак с и това момче и с другото момче ще го видите в ден 2. Хора, да знаете, че ще скочим горе-долу всичко на Света гора и ще се снимаме как скачаме. Марко! На трета и скача. Брат в бука. Здравейте, хора, това е ден 2 от както караме в Търново и от това видео. И днеска ще е много забавно, защото ще се съберем много хора. Ще снимаме на път. Хора, сега чакаме Телбиса да дойде, понеже ние се разбрахме за 10 часа. Аз съм 9:30 тук, малко подраних, малко. Само малко. Ще го почакаме ни 30 минути и се виждаме. Хора, тук що пристигнахме с момчето на Пълнотрака в ден 2. Ей ги колелата. И ще ходим на пътеките. И на много пътеки, да. И сега малко хора ще покараме. По една обиколка ще направим. Защото просто ни искаме. И после ще скочим и там втори. На уип. Моля? По какво? Добре. Ай, давай. Ай, без. Оп, оп! Ай, дай газ! Мале, как си дръннахте GoPro-то. Оп, трети!
Добре, без. Ама работа с Никиса просто са много бавни. Добре, и без. Да, мочим. Да, давай. Аз май трябваше да направя минимална държа. Передозировка, не звоните копам. Детка, ты любишь рваные джинсы. Здравейте хора, днес е ден 3 и това е последния ден, който ще караме. Вчера на Света гора стана инцидент, малко паднах. На мен нищо ми няма, но имам 2 щупени спици и укривена ми е малко седалката. Седалката ще я регулирам, пък днеска малко като е неделя, не знам в кой байк център да отида, но ще намеря и ще отида да ми сложат спици. Здравейте хора! Купих спица и 2 даже. Понеже имаше само един магазин, който работи, но аз купих спица и ще си я сложим сами. И сега чакам другото момче и почваме да слагаме. Хора, сега ще правим колелото и ще видите как го правим. Хора, да кажа, този шок се продава Fox-Shock 450 и много е хубав шока. Също се продава и ето този шок, който е в пак Fox-Shock, но е 550, 3.25 са. Продава се зеленото колело, което сами тук отида с него до байк центъра. И да. Значи, двата шока се продават по 65 евро. А зеленото колело се продава за 350 евро. Който иска, има желание, може да ми пише налично и ще му отговоря. И тук си оставям TikTok-а и Instagram-а.
Ето пак да ги видите. И сега ще поправим малко моето колело. Както ви казах, че вчера щупих спица и сега се налага да го оправим, понеже се налага. И ай, чао! Днес много не съм снимал как караме, но ще покажа на момче как падна и сега накрая на видеото. И да, защото просто днеска не сме карали особено много. Давай! Екшън! Уи!